Здравейте, хора! В момента играем една тази игра с нинджата, кой знае как се казва. В момента събирам за мечът, който е 33 кристала, аз един. Сега да видим срещу пиратата. Хайде да ломи се. Какъв смотан пират. Ой, първо ще пречукам. Аз си мисля, че са слаби, а са по-силни, че острията. Айде, ела се. Хайде. Що си толкова мускулест, па не мога да ме биеш? Ау, това беше супер атака, ама нищо не направи с нея. Сега кой го споделя? Още малко ще свърша това ниво. Стига, сериозно, точно ще привършвам нивото и ти намери кога. Че нямам енергия. Айде, прибирай се. Да, вижте да живе. Не сме. Сега да видим какво е. Ай, ето тук. Да ги биеме тия. Айде, идем са. Уп. Мисля си, че ударих. Упс, нищо, че си с тази джунджуля на главата, ама пак ще се смачка. Аз съм самурай. Лъквай. Защото снимам клип, бе, циганин. Айде, също отлепа. Какво чудовище си ти? Вампир. Гадост. Ами, чао.